Здравейте, колеги! Пак сме на реката, дойде пролетта и започваме пак нашето хоби. Днеска бяхме също на реката и отметнахме малко материал. Сега ще почистиме, да видим тежките фракции какво ще покажат. Дали е излезло злато, и искам да ви покажа един начин, по който може да преконцентрирате тежките фракции, като извадите магнетита посредством магнит и да ви е по-лесно да промиете материала, когато е в по-големи количества. Ето тук съм сипал едно малко количество от добре познатия ви шлих и тежка фракция. Сега как трябва да се процедира с магнита. В това състояние, както е мокър и изваден, не може да се процедира. Този материал трябва да бъде сепариран с магнит или под вода, или в идеално сухо състояние. Това са двата варианта. Нека да се спреме сега на втория вариант. По тая причина ще трябва да го излея някъде, за да изсъхне. Може би ще трябва да го направим ето така. В някакъв съд, който е по-широк, за да може съответно да го разтелеме добре и да го оставиме за половин час да изсъхне. Махаме водата, изсипваме я и го оставяме да съхне. И ето, че отмина половин час, дори вече отида към един. Вече си имаме сух магнетит, който, ето, да виждат се дори златинки, който вече е удобен за прочистване с магнита. Ето го и магнита. Това е един магнит за почистване на аквариуми. Само се поставя върху нещо пластмасово и се започва. Ето така се почиства. Виждате ли как стана по-бяло? Почиства се и остават само кварцитите. И ето тук дори има една златинка, където се вижда. Така се процедира, докато се изчисти ето този обем, след което се слага нов материал, нов, again and again, и така докато почистите целият шлих.
Ето сега какво остана. Вече се виждат и златинките. Останал е един бял материал с много малко магнетит. А ето, като сравнение, и чистия магнетит, който изкарам. Хубаво е този магнетит пак да се мине с магнита. Не за друго, ами ако има някакъв пропуск, да остане, ето, една златинка има като пропуск. Все пак, така че тя се връща при другите. Ще използвам още един леген. Тук ще слагаме пречистения магнетит. Ето, още веднъж ще минем този материал. Пак има известно количество. После директно върху пясъка ето, все пак има нещичко. Ето, вече почти сме го обрали. Взимаме и този магнетит. Слагаме го тук. И този материал вече е готов да бъде почистен. Ще използваме този леген, защото е с по-широко дъно. Това е децентрирания гарет. И ето колко е вече материала. Материала вече е съвсем малко. Избрах този гарет, защото има по-широк борд. Ето, този борд е доста по-широк от този и може по-лесно да се промият тези остатъчни фракции. Тук вече материалът е поляризиран. Има тежко злато и по-леки кварцити. Ето така, полека-лека се промива. Сега само ще го отворя да го видите. Ето как седят златинките. Съвсем леко се промиват, защото магнетитът е сведен до минимум. И това е по-лесно. Начина, по който ви го показвам, е приложим, когато нямате олей, с който да почистите финно материала или има липса на вода. И по този начин, след преработката с магнит, можете, ето, вече просто го почиствате само. Остава една чайна лъжичка материал, която е по-лесна за почистване и ще ви улесни в крайния процес. Ето така, в малко по-измит вид, да му се види цвета. Има още малко магнетитче, само да го събереме в долния ъгъл. И почва да става чисто.
И това е. Успех на всички!